Това е България, както не е показвана никога досега. Отгоре ще разкрием земя, покрита с води и планини. Място, където традиционният начин на живот се сблъсква с модерния свят. Арена на драматична и славна история. В тази поредица правим въздушна обиколка над Европа. Снимаме в продължение на 1 година и през смяната на сезоните. Ще разкрием културата, историята и икономиката, изградили великите европейски нации, които виждаме днес. Европа от високо. България. България се намира на Балканския полуостров, на западния бряг на Черно море. Река Дунав образува естествената граница на страната с Румъния на север. Нейни съседи са Турция, Гърция, Северна Македония и Сърбия. Днес България е модерна държава с население от почти 7 милиона души. Големите градове са столицата София, център на процъфтяващата IT индустрия в България. Пловдив, известен като културното сърце на страната. И морските пристанища Бургас и Варна, които обработват част от износа на страната, включително машини, метали и зърнени култури, отглеждани в плодородните полета на Добруджа. През последните години българското земеделие дори изпревари Франция и стана най-големият производител на лавандулово масло в света. В края на декември студеното време рисува по хълмовете около София и паметниците в Стара планина с чист бял сняг. В България е настъпила зимата. През януари някои българи се обличат като ужасяващи чудовища и дефилират по улиците в опит да изплашат лошите духове. В планините българските ски курорти са в пиковия си сезон. Тук има и едно работно място, до което се стига по най-трудния път в страната. В югозападната част на България се намира най-високият връх на Балканите – величествената Мусала. През зимата върхът е покрит изцяло със сняг. И все пак поглед отблизо разкрива малка сграда, кацнала на най-високото място. Това е метеорологичната станция Мусала. Разположена на почти 3 км над морското равнище, тази станция е едно от най-отдалечените работни места, които можете да си представите. Но за метеоролога Захари Недялков преходът до върха на планината е само част от работата, която той обича. Това е пътуване, което той с удоволствие прави веднъж месечно, независимо от сезона. Мисля, че има много специална връзка с планината, защото съм възпитан по този начин. И всеки път, когато идвам тук, просто се чувствам свободен. За първата част от пътуването Захари се качва с лифта до най-високата точка на ски пистата Боровец. Докато за повечето хора това е началото на пистата за спускане, за Захари е врата към по-високия връх отвъд. През зимата температурите тук могат да паднат до минус 32 градуса, което прави този преход сериозно предизвикателство.
След 3 часа ходене през заснежените хребети, Захари достига до най-трудната част от пътя. Стръмно 500 метра изкачване до върха на планината. В зависимост от метеорологичните условия, изкачването на това кратко разстояние може да му отнеме до час. Пътеката до върха е толкова стръмна, че Захари трябва да се вкопчи в тънко въже, за да пази равновесие. Ако вятърът се усили, лесно може да го бутне от скалата. Най-накрая той достига върха на Мусала и е готов да започне смяната си. Той отчита температурата и валежите и използва хелиограф, който прилича на кристална топка, за да измери продължителността на слънчевото греене. Станцията е построена през 1932 година и е част от голяма международна мрежа от високопланински метеорологични станции в Европа, които споделят информация, използвана за създаване на прогнози. Мисля, че голяма привилегия да работя на такова уникално място. Понякога ми се струва, че съм на върха на света. И може би за България това е върхът на света. Захари ще прекара следващите 7 дни в станцията, следейки времето на всеки 3 часа. Благодарение на метеоролози като него, хората по света могат да разчитат на прогнозата всеки ден. Оживената столица на България, София, е дом на над 1 милион души. Тя става столица на страната през 1879 година, след 5 века потисническо османско владичество. Разкошните сгради от това време преобладават в центъра на София. Включително Народният театър и храм-паметникът Александър Невски. За разлика от тях, обширните площи, застроени с блокове, напомнят за комунистическите времена на София през 20 век. Сега България е модерна демокрация и нов силует се извисява над историческия градски пейзаж на София. Вижда се, че червените покриви от 19 век в центъра на София са заобиколени от сиво море от бетон от 20 век. А на юг се оформят модерни структури от 21 век и се добавят към изгледа на града. Това е Скайфорт, най-високият небостъргач в България. Когато бъде завършен, 49-те му етажа ще засенчат околните блокове от комунистическата епоха. Ще осигурят офис пространства с невероятна гледка към София и планината Витоша. Изграждането на тази сграда с мегаразмери би било невъзможно без кран с мегаразмери, който да достига до 202 метра. Само шепа-оператори са упълномощени да го използват. Сред тях е Катя Петрова. Работя на високи кранове от 16 години. Но това е най-високият кран, на който съм работила някога. Трябва да ви кажа, че изобщо не се страхувам от високото. Катя започва всяка смяна с изкачване на 32 метра до кабината на оператора, разположена на върха на колокрана. След като я достигне, тя е готова да започне смяната си.
Нашият уникален поглед от въздуха улавя Катя, докато вдига почти 4 тона цимент до върха на небостъргача, където строителите изграждат част от покрива. Работата на 200 метра над земята е трудна задача. Но истинското предизвикателство за Катя е вдигането на материали до долните етажи, до които тя има ограничена видимост. Катя разчита изцяло на насоките, които й дават нейните колеги на терена. Кабината на оператора е толкова високо, че когато вятърът се усили, може да се отклони до половин метър. Този кран има 60-метрова стрела и може да повдигне 20 тона. Днес Катя трябва да вдигне 4 фасадни панела до 10-ти етаж. Страничните панели имат керамичен принт, което ги прави да изглеждат бели отдалеч и в същото време прозрачни от вътрешността на сградата. Белите линии от двете страни на сградата ще стигат чак до върха и ще образуват арка. Тя ще символизира отворена порта, която ще приветства хората, влизащи в бързо модернизиращата се българска столица. Гледката, която се разкрива отгоре, наистина е красива. Вижда се всичко. Почти цяла София. И е невероятно. Чувствам се горда, че работя толкова нависоко, защото тази работа не е за всеки. Въпреки че все още има да се извърви дълъг път, внушителният скелет на Скайфорд вече е символ на преобразяването на София през 21 век. Всяка година на Богоявление замръзналата вода на река Тунча в Калофер се превръща в сцена на грандиозен религиозен празник. Стотина мъже танцуват в ледената вода, преди да се гмурнат, за да хванат кръста, хвърлен в реката от свещеник. Днес над 85% от българите се определят като православни християни. А от високо из цялата страна се забелязват златните куполи на църкви и манастири. Грижливото поддържане на тези куполи осигурява една от най-необичайните въздушни гледки в страната. Големите градове в България са разпръснати из цялата страна, от София на запад до Пловдив и морските пристанища близнаци Бургас и Варна. По-внимателен поглед към Варна разкрива самотна сграда, която блести като къс злато. Това е катедралата Успение Богородично. След 130 години соленият морски въздух е довел до корозия на покрива и е в ход голям проект за възстановяването му. Николай Чергаров е един от реставраторите. Той работи върху покриването на куполите с златни листа от почти година. За човек професионалист, реставратор За всеки професионалист, реставратор е привилегия да работи върху толкова престижна и скъпа за жителите на Варна сграда. Промушвайки се през защитната тента, нашите въздушни камери разкриват тайната на този занаят. Докато реставраторът Николай покрива куполите с 134 000 листа от чисто злато. Това е усещане, което... Невероятно е, че с нещо толкова малко може да се постигне толкова голям ефект. След 12 месеца работа, екипът е готов да премахне виниловото покривало. И да открие великолепните куполи на катедралата, покрити с над 2 кг злато с чистота 23,75 карата. Златото издържа на корозията
и сътвореното от Николай ще блести като ново десетилетия, а може би векове напред. Усещането, когато човек... Когато погледна назад към катедралата и видя плодовете на моя труд, златото пълни очите ми. Чувствам се горд от работата, която успях да свърша по куполите на катедралата. С напредването на годината, България претърпява драматична трансформация. Снегът в планините се топи и разкрива кристално чисти езера, а градските центрове избухват в зелено и златно. С настъпването на пролетта. Всяка пролет хората се събират в малкото градче Казанлък, за да отпразнуват прочутия български розобер. Розовото масло, произведено в розовата долина на Казанлък, е най-скъпото в света. Необходими са около 3 тона и половина розови листенца, за да се получи 1 килограм розово масло. Недалеч от тук се крие друго национално богатство. През 13 век България е била по-могъща, отколкото е днес. Контролирала е огромна територия, простираща се от Адриатическо до Черно море. Столица по това време е Велико Търново. По-внимателен поглед към града днес разкрива редици от къщи, които следват извивките на река Янтра около високите стени на внушителна крепост. Това е крепостта Царевец. Тя служи за основна защитна стена през средновековието, където се помещават Патриаршеската катедрала и царските дворци. Днес Царевец е известен като мястото на една от най-невероятните нощни атракции в България. Всяка пролет високите му стени и отбранителни могили се осветяват от хиляди цветни светлини и лазери в експозиция, която отдава почит към българската история. Румен Колев организира шоуто повече от 16 години. Наистина тази работа много ми харесва. Съзнавам, че правя нещо... Наистина много харесвам тази работа. Знам, че правя нещо много важно за Велико Търново, което привлича тук безброй туристи. Преди всяко шоу, Румен и неговият екип правят поредица от технически проверки на светлините и лазерите. Шоуто се провежда от 80-те години на миналия век и е толкова важно за града, че кабелите и хардуерът са вградени за постоянно на територията на крепостта. Мрежа от 630 км кабели, заровени под земята, захранва над 2000 цветни лазери и 140 мощни прожектори. Те захранват дори компютърно управляваните камбанарии. Румен и неговият екип се изкачват на хълма и отиват в Патриаршеската катедрала. Църква, която се извисява над царския дворец, откъдето 21 царе са управлявали България. Крепостта Царевец е някакъв извор... Крепостта Царевец е национална гордост. Тя ни напомня за времето, когато страната ни е била велика сила и важен фактор в Европа. Екипът завършва техническите проверки. Вече всичко е готово за тази вечерния спектакъл. Спадането на нощта. Улиците около крепостта Царевец се изпълват с посетители.
точно на време, преди крепостта да започне своя красив разказ за дългата история на България. Цветни експлозии от светлина рисуват великите времена, когато България е била могъщо царство. А светкавици и гърмежи разказват историите за бурното минало, когато нацията е покорена от османците. Идеята не е зрителят да научи... Идеята на това българската история. представление По-скоро идеята не е да разказва на зрителите историята на България, а да ги накара да я почувстват. Въпреки че съм гледал спектакъла над 3000 пъти, все още настръхвам. България е страна с богата история. През пролетта туристите се тълпят към исторически места като Рилския манастир. Живописни градчета като Мелник и прочутите му Лузя. Традициите на българското винопроизводство съществуват от древността и останките от онези времена рисуват удивителна картина за миналото на България. В древността южната част на България е принадлежала към територия, известна като Тракия. По-късно става част от могъщата Римска империя. Увеличаването на картината разкрива хълм с необичаен вид, където и двете култури са оставили своя отпечатък. Това е Перперикон, древен акропол или укрепен град, който е достигнал разцвета си през римско време. Но корените му се простират чак до древна Тракия. Векове наред градът е бил скрит под земята и под дърветата. Но през последните 20 години археологът Николай Овчаров започва да разгадава историята му. Когато за първи път дойдох преди... Когато дойдох тук за първи път, преди повече от 4 десетилетия, на това място имаше гъста гора. Наистина се чувствах като в джунгла, в град, който е забравен преди хилядолетия. Погледът от високо разкрива част от основите на Акропола, християнска църква, малък дворец и водоизточник. Тези следи са оставени от римляните, които завладяват Перперикон през II век и го превръщат в процъфтяващ град, оцелял до 14 век. Но отстранявайки пластовете от римската епоха, професор Овчаров прави удивително откритие. Под къщите се крият множество помещения, изсечени в скалите. Останки от светилище, построено от траките 1800 години по-рано. Овчаров смята, че тук е направил най-голямото си откритие. Намерил е светилището на Дионис, богът на виното. Светилищата оракули са били свещени. Смята се, че боговете са предавали напътствия и предсказания чрез свещеник. А светилището на Дионис е мястото, където е предсказано, че Александър Велики ще създаде огромна империя. Центърът на светилището представлява кръгъл олтар, изсечен направо в скалата, използване за извършване на ритуали с огън и вино. Свещеникът отговарял на въпроси, като тълкувал пламъците. Това е откритие, което преобръща представите за древния свят тук, в България, и превръща този забравен град в популярна туристическа дестинация. Перперикон е откритието на... Перперикон е най-голямото откритие в живота ми. За това място е Уникалното за това място е, че е създадено като светилище преди около 7000 години, в зората на човечеството. Сега Овчаров разкопава долната част на града, където се надява да открие доказателства за най-ранните християни по тези земи. Кой знае какви други тайни може да са заровени под този необикновен хълм. Докато дните се увеличават и стават по-топли, столицата на България, София,
разцъфтява в цветове. А по черноморските плажове се тълпят хора, дошли да се порадват на слънцето. В България настъпва лятото. Всяко лято девствените плажове и луксозните курорти по българското Черноморие привличат над 2 милиона туристи от цяла Европа. Те искат да избягат от горещата вълна чрез водни спортове или просто да се потопят в морето, за да участват във Варненския триатлон. Древните градове Несебър и Созопол също предлагат на посетителите завладяващ поглед към историята. А има едно събитие, което привлича поклонници от цял свят на място, намиращо се на 2000 метра над морското равнище. В югозападната част на България се извисява планината Рила. По-внимателно вглеждане разкрива изненада. Виждаме няколко блестящи езера, разположени между планинските върхове. Това са 7-те Рилски езера. Те са замръзнали през по-голямата част от годината, но в разгара на лятото ледът се топи. Тревата става зелена. И това зашеметяващо място се превръща в сцена на необикновен спектакъл. През август над 2000 души от цял свят, като Людмила Винчева, идват тук, за да участват в колективен танц, наречен паневритмия. Играем танца паневритмия край Рилските езера, защото това е много завладяващо място. Танцът паневритмия е поредица от физически упражнения, разработени от българина Петър Дънов през 20-те и 30-те години на миналия век. Този уникален спектакъл може да бъде оценен истински само от високо. В първата фаза на танца участниците изпълняват по двойки поредица от упражнения, като се движат в кръг. Втората част има за цел да имитира лъчите на слънцето. При последното упражнение участниците отново формират нова фигура. Танцорите вярват, че чрез тези физически упражнения подобряват психическото си здраве и благополучие. Когато танцът паневритмия свърши, имам чувството, че летя и се опитвам да запазя това усещане колкото е възможно по-дълго. Танцът паневритмия е уникален спектакъл и израз на уважението на българите към спиращата дъха природна красота на родината. През лятото любителите на рафтинга се стичат към бързите планински реки на България. А в края на август огромни цветни хвърчила политат над устието на река Велека по време на двудневен фестивал. Българското Черноморие има разнообразен бряг с дълги плажове и големи заливи. Сред тях е и известният Бургаски залив. Бургаският залив е най-големият по българското Черноморие. Отгоре изглежда като оживена индустриална зона с корабостроителница, солени езера и натоварено морско пристанище. Когато се вгледаме обаче в края му, забелязваме нещо странно. Появява се второ, много по-малко пристанище, като миниатюрно отражение на Бургас.
Това е Ченгене скеле. Рибарско селище, като никое друго. Тези къщи са построени преди 50 години от местни рибари, които са били изгонени от пристанище Бургас, когато правителството предприема мащабно разширение. Енчо Енчев е един от първите заселници тук. Атмосферата в Това селище има уникална атмосфера. Прекарваме времето си или в риболов, или в ремонт на нашите лодки. Потягаме мрежите или правим нещо по къщите. Намираме си занимание. Ченгене скеле е незаконно селище в началото, когато е създадено. Но сега е под закрилата на правителството и се е превърнало в един вид туристическа дестинация. Посетителите идват тук, за да се насладят на уникалния му чар. Освен това, местните са си изградили слава на защитници на традиционния начин на риболов. Докато Енчо излиза в открито море за риболов през деня, нашият уникален поглед от въздуха разкрива удивителна гледка. Малките рибарски лодки са заобиколени от милиони медузи. В Черно море живеят 3 вида медузи и над 180 вида риби. Ако има късмет, Енчо дори може да забележи делфини в далечината. Афалата е най-често срещания делфин в Черно море. Рибарите от Ченгене скеле са наясно с крехкостта на морските екосистеми, на които разчитат. Затова са се присъединили към програмата за оздравяване на Черноморското крайбрежие. Преди да се приберат с улова си, малките лодки от Ченгене скеле се отправят към уединените заливи и златните плажове на Черноморското крайбрежие, за да ги огледат за пластмасови отпадъци. Тук се натрупва пластмаса, доплувала дори от Русия. И това е огромен проблем за морската екология. Ако се остави твърде дълго на слънце, тя се разпада на вредни микропластмаси, които навлизат в хранителната верига и могат да преминат от рибите в морските бозайници и дори в морските птици. рибарите от селището играят много важна Рибарите от селището имат много голям принос в почистването на брега и на морето. Някои плажове са трудно достъпни и затова само малките рибарски лодки могат да стигнат до тях, за да почистят пластмасата. Рибарите се връщат в селището, за да поправят мрежите си, със съзнанието, че са направили важна стъпка в защита на риболовното си бъдеще, чрез опазване на екосистемата. И на свой ред за процъфтяването на тяхната уникална общност. С напредването на месеците, горите из България засияват в цветове. Дълбоките речни клисури от зелени се превръщат в златисти, тъй като в България е дошла есента. През есента дърветата около белоградчишките скали стават изкрящо оранжеви. Тези необикновени стълбове от пясъчник са се образували преди повече от 200 милиона години. Но през цялата история на България те са били използвани като естествена крепост. Първо от римляните, а по-късно и от османците, чиято култура на места продължава да съществува и днес. Родопите са се разпрострели в югозападната част на България и се извисяват над границата с Гърция. В този планински регион живеят едни от най-изолираните общности в България. Поглед отблизо към дълбоките речни долини разкрива блестящи минарета, които надничат от главните площади на планинските села. През средновековието тази земя е била под властта на Османската империя.
Османците напускат района в края на 19 век, но оставят ислямската вяра. Затова джамиите са обичайна гледка в селата, разпръснати из планината. Семир Минчев е помак, общност от българоговорящи мюсюлмани. Той продължава традицията на региона за отглеждане на добитък. Аз съм български мюсюлманин. Ние сме голяма общност, живееща тук в Родопите. Почвата тук в планината е лоша, така че повечето хора отглеждат добитък, за да си изкарват прехраната. Съпругата и най-малкият син на Семир живеят целогодишно във фермата в долината. Но той и големият му син са прекарали последните 9 месеца на 20 км нагоре в планината и следните пасища с добитъка си. С наближаването на зимата обаче, Семир подготвя добитъка за епичен двудневен преход до фермата. Той самият очаква с нетърпение да види съпругата си и малкото си дете. Добитъкът е разпръснат из пасище с площ от 3500 декара и може да бъде събран само с кон. Отгоре се открива удивителна гледка. Тази трудно достъпна планина е едно от последните места в Европа, където пастирите са запазили своя древен бит. Преди да тръгнат на дългия преход, Семир събира животните в заграждение, за да постави звънци на вратовете на кравите, които ще водят стадото. 16-годишният син на Семир, Анатолий, му помага. Синът ми е дясната ми ръка. Той знае всичко за животните и се надявам да продължи нашия начин на живот. Звънците са завързани и те тръгват за първия етап от прехода. След тежък ден, стадото достига средата на пътя. Село в следващата долина, където ще пренощуват. След добра нощна почивка, пътуването на Семир продължава. Но не става по-лесно. Колкото повече се приближават до фермата, с толкова повече разгневени шофьори трябва да се справят. И колкото по-гъста става гората, опасността да се загубят крави се увеличава. Най-накрая, след 2 дълги дни, Семир и неговите крави достигат безопасната семейна ферма. Това не е само завръщане на животните. Семир най-накрая се събира със семейството си след 9 дълги месеца в планината. 3-годишният му син го чака цял ден, нетърпелив да се качи на седлото. Ездата в толкова ранна възраст е жизнено важно умение, на което повечето деца в общността се учат веднага, щом проходят. Най-хубавият момент е, когато се прибереш у дома, след като си прекарал цялото лято сам в планината и се събереш с семейството си. Животните са здрави и всички те очакват с нетърпение. България е социалистическа република от 1946 до 1990 година. Днес редица паметници, осеяни из българската провинция, напомнят за комунизма. Един от тези паметници е толкова отдалечен, че изглежда сякаш е извън този свят. Стара планина разделя България на две и рязко свършва при Черно море. В средата на тази планинска верига има мистериозен монумент, който изглежда като извънземен кораб.
Това е домът-паметник на Българската комунистическа партия на Бузлуджа, най-известната изоставена сграда в България. Отгоре ясно се вижда, че сградата бързо се руши. Това рушащо се безумие е построено през 1981 година в чест на постиженията на Българската комунистическа партия. Но след падането на комунизма през 1989 година, паметникът бързо става излишен и е опустошен от хора, които искат да изразят гнева си срещу предишния режим. В момента се работи за запазването на това, което е останало от тази забележителна конструкция, под ръководството на архитект Дора Иванова. Всъщност беше любов от пръв поглед. Зърнах снимки в интернет и бях впечатлена, че имаме сграда с такава изключителна архитектура, тук на върха на планината в България. И в следващия момент видях, че това място се руши. Реших, че щом никой не прави нищо, аз трябва да се заема. В годините си на величие в сградата е имало място за 500 души. Кръглата зала на мемориала е била оградена от всички страни със сложни мозайки, описващи комунистическите триумфи. Дора работи по плана за спасяването на Бузлуджа от 2015 година. Още няма достатъчно средства за ремонт на покрива, затова решава първо да запази това, което е останало вътре. Тази есен екип от доброволци изгражда защитно покритие около мозайките, за да бъдат спасени от въздействието на суровото зимно време. Това е една от най-големите мозайки от 20 век в Европа. Имаме 2,5 милиона парченца, наречени тесери. Мозайките са впечатляващи, но най-голямото постижение при строежа е самото издигане на конструкцията на този недостъпен планински връх, висок 1400 метра. Основното предизвикателство за инженерите е неравният терен на върха. За да създадат стабилна платформа за паметника, инженерите са използвали експлозиви и са намалили височината на хълма с 9 метра. След експлозията, 15 000 кубически метра скала са отстранени от върха, което е достатъчно за изграждането на 17 кръга на Стоунхендж.